Какво стана с моята коса? Озоваваме се в Angel Cosmetics, където откривам най-новото блаженство за косата ми, хидратиращата серия Revival на Hellis Gold. Сами виждате окаяното състояние на моята коса преди процедурата. Започнахме с шампуанът, който осигурява дълбока хидратация, регенерация и защита, като прави косата по-здрава и по-еластична. Продължихме с дълбоко възстановяващата маска с безсмъртниче, рециново масло и ленено семе, която прониква дълбоко в структурата на косама, възстановявайки го отвътре. И след това, може би един от най-любимите ми продукти, а именно хидратиращият крем серум за блясък, който предпазва косата от топлинни и външни агресии, като същевременно възстановява структурата на косама. А погледнете само този блясък. Когато се изсуши косата, виждате как всички продукти работят заедно, за да дадат този невероятен резултат. Това е всичко. Не забравяйте, че красивата коса започва с правилните продукти. Пробвайте Hellis Gold и вижте разликата. Последвай ни за още съвети и нови продукти.